Здравейте, приятели, аз съм Салампи Бист и днес ще снимаме отново на Hill Climb Racing 2. И както виждате, вече съм Silver 1. Искам да се тази поредица, ще стигаме до... ще стигаме до Legendary-то. Да. Както виждате... това се отключи. Супер. Този епизод ще съберем пари за тая кола. Вече съм с моторчето. Да, вече съм с мотора. Много ми хареса моторчето, много е бързичко. Опа. Направих към 5-6 поредни пъти победа. Много е добро, минава много бързо. Пък останалите коли не толкова. Кажа да вършим втори, но не е проблем. Много добър старт. Право назад наукачихме това. Това хълмче. Това е много гадно тук. За първи път съм на този мап. Ето, първо място. И пак правим добър старт. Шит. Трети. Тук много лоша, много гадна шега не изигра играта. Торчето ли не играта? Играта не е виновна. Първи! Тук доста добре го изиграхме. Пари? Нямаме ли пари? Така. Старт. Вижте какви фешън чехлички имаме. На зайчета. Така. Дъпа. Че май нещо много са бавни, като гледам. Хора, този път много се моля, пишете в тия тъпи коментари дали ви харесва тази поредица, след я почнах. Моля ви. Защото колко пъти съм казал, пишете в коментарите клипове даже с това съм казал и вие не пишете. Само един коментар имаше. Един мой приятел Наско, да снимам на Clash of Clans. И да, Наско, ако гледаш този клип, после ще кача и клип на Clash of Clans. И на Clash of Clans ще снимам. На Clash Royale не. И от последния станахме на първи. Там торче е много компактно обаче. Много ме харесва. И първи.
Те и тия баракласници. Дед викам баракласници и сега да не завърша на последно място. Няма да е последно, ама второ може и да фаним. Защото то е заплаха. Няма да е второ. Първо. Сега е тук. Опа! Ей! Откачихме се. Така много лошо. Бах ти гадното. Първи! Уу! Първи! Яба! Това беше много добро. Айде. Колко беше за тази кола? Колко? 9000 и малко остава, бе. Кам. Ще купим, ще направим едно състезание. И ще се клипчето ще е това. Така западнах срещу някакви слабаци. Уху! Така, първо място. Пак ги духнах. С моторетката. С мотопедката. Най-гадното е когато някъде хлътнеш или нещо такова и веднага човекът качва от мотора. Така. Гледаме едно видео. Ами да, хора, искам да знаете, че съм решил този канал да го развивам, защото имал съм и други канали, които съм снимал от тях и ми омръзваха и ги оставях. Обаче сега, като снимам от телефони ми е едно такова по-хубаво, по-яко ми е. Само леца, поне да не дара нещо. What the fuck? Къде е често? Е 12 диаманта толкова. 12 диаманта няма... Опа. Так. 1010. И да пробваме едно състезание с тази кола. Хубава е тази кола. Не е лоша. Мене тази кола ми харесва. Това ще е клипчето, хора. Надявам се да ви е харесал. Цъкнете пръстчето нагоре и се абонирайте и чао. Чао. Чао.